10 години ми се преспиваше всеки ден, 2 часа след обяд, след като съм се нахранил добре на обяд. И винаги, когато се прибирах от работа, бях толкова изтощен, че се сядах на най-близкия футел, взимайки дистанционното в ръка и очаквах някой да ми донесе малко храна, тъй като нямах вече сили. И в много случаи, тъкмо вечерта жена ми е решила да ме ощастливи в леглото, а аз нямах сили и заспивах веднага. Ако и ти си така, това може да изгледаш това видео и да ти споделя какво можеш да започнеш да правиш. Това, което аз успях да направя. Първо, започнах да пия винаги една чаша вода с лимон. Намирах си 15 минути всеки ден за физически занимания, да си дигна енергията и пулса. И трето, ядях 4 пъти на ден, плюс вечерта много малко. Но това се иска дисциплина. Затова по-добре си приготвяйте храна от дома, вземете се на работа, хапвайте си по-често, вечер гледайте да не си лягате след като сте се нахранили. И всичко това ми донесе голяма полза. В момента вече мога да имам енергия, дори и 3 часа след работа все още имам енергия. Както и да обърна внимание на жена си вече. Но ако искате повече да знаете какво точно сме направили, цялостната програма, може да се запишете в линка в първия коментар и ще видим дали можем изобщо да сме ви полезни.